Здравейте хора! Искам само да ви споделя, че преди колко време, половин час, минахме през жарава. Сега ще ви покажа нещо, което не виждате доста често, така че всеки момент ще обърна камерата. След жарава какво правихме? Разгорещихме се и минахме с боси крачета, разбира се, по жаравата. Какво е опасно обаче, когато минаш, че може да се изгориш. Но вижте в какви случаи ние може да си помогнем и как може да си помогнем, когато сме минали по жарава и сме се изгорили на колко градуса? Над 400. Над 400, даже 420 и съм сигурна, че нашата жарава днес беше много по-висок градус, така че ще ви покажа моите гости в стаята, тук където се намираме. И тях! Здравейте! Привет! Привет! Така, само преди половин час, даже по-малко време мина, те дойдоха тук с болки, парещи. Кажи ни сега какво. Болки. Беше супер подуто кръчето ми и сега може да се види какво е. Да. Много по-добре, болката облегчена, почти не пари вече. Какво направихме? Мазахме спрейчета, мазила на Елар, които много помагат. За втори път днес Стели ми помага супер много с всеко това нещо. Стели, какво е? Това е спрей за спешна помощ с алоe вера 83% и още 12 други билкови екстракта. Така че буквално е спрей за спешна помощ за всичко. Днес ме спаси от всякъде. Сутринта имах подуване на кръка отгоре, после отдолу и общо взето не си ме лекува доста стабилно, така че определено съм много доволна. Чудесно! И аз ти благодаря за обратната връзка. И след спрейчето, разбира се, защото то действа като катализатор, сложихме и концентратът, който всъщност е чистият гел от листото на алоето. 90% гел от листото на алоето, което действа супер регенериращо. Абе, царицата на билките. Жорка, ти какво искаш да ни споделиш за твоите крачета, които също бяха доста сериозно пострадали и на ръката си? Само преди 10 минути бях в моята стая и ми се плачеше, но звучи като тъпа реклама, но само откак сме тук ми мина за нула време и не може да се го обясня. Супер! И компанията има значение на определено спречето, помогна повече. Много ви благодаря! Прекрасно. Ние повече са по-малко и благодарим. червените петна също са по-малки. Да. Супер! Снимай ни кръчетата да видят. Да видим резултатът вече. Даже вече няма търпение да си обуват маратонките и да слизаме долу. Какво да правим? Да танцуваме, защото долу има парти в ресторанта. Нали така? Супер, много ви благодаря. И аз ви благодаря. Доверете се на най-качествените продукти, натурални, с алоe вера и екстракти от билки. Чао от нас! Чао! Чао! Лека нощ! Лека! Нека това, за което си говорите, и това, което правите, и защо го правите. Заедно, всички, тук, сега, завинаги. Една сила, една съдба, една любов. Тук и сега. Усети силата. Усети как пулсира във вените ти, усети сърцето ти как бие. Усети как всеки орган, всяка клетка е тук, за да те подкрепи. Усети силата в теб, усети я вътрешно. Извикай силно. 3, 2, 1, сега!